а това е общо представяне какво ще видите на дисплея и някои по-интересни факти за апарата. Нека започваме с базовата основна информация, именно с теглото на апарата, което тегло е килограм и 200. Сглобен с тази сонда, което е изключително лек апарат и около 63 см. Имайте в предвид, че може да регулирате дължината на стика, както ви е удобно на вас. А това, което добавиха в ноута, което много грабна хората, е това 360 градусово сгъване на сондата. Вие може да си я сгънете както ви е удобно и да я пренасяте много по-лесно. Ето вижте, върти се на където искате вие. Съответно, след това изправяме стика и стягаме. Готово. Това е 360 градусово завъртане на сондата, което е изключително удобно за пренасяне. Нека да започнем с това какво виждаме на дисплея. Започваме с най-основните неща, именно програмите. Тези програми, които виждате пред вас, са именно парк, поле, плаж, злато и релик. За програмите ще говорим в друг клип, малко повече неща. Този клип просто поясняваме какво се случва с апарата. Ето ги честотите, тъкмо сме ги отворили. Имаме няколко единични честоти и мултичестоти. Единичните са 4, 10, 15, 20 и 40 кГц. Освен тях имаме вече и 3 мултичестоти, но за тях ще обърнем внимание в други клипове. Има какво да се каже, интересни неща са. Чувствителността на апарата може да бъде до 30 увеличена, няма да увеличаваме в момента, защото ще почне да пищи. Идеята е да не ви пречиме все пак и на клипа. Имаме скорост на бързина на апарата и така нататък. Пак казвам, тези настройки по-подробните ще ги разгледаме после. Освен програмите имаме скала на металите, този път скалата е до 99, което е интересното. Нека да пробваме да покажем. Ето вижте, до 99, което прави апарата още по-хубав за работа сред доста от търсачите. Имаме скала, която ни показва чувствителността на апарата, имаме скала за дълбочината, имаме скала за цветни черни метали. Как работи тя? Ето един цветен метал, показваме го на сондата и тя ни дава сигнал, че това е цвят. Така, освен тези неща, може да намериме горе индикация на батерия, часове може да си настройваме, имаме опции вече да си настройваме вибрация, звуци на сила на звука, сила на дисплея, имаме LED фенерче, което свети, както виждате в момента на ръката ми. Освен това LED фенерче, имаме слушалки Bluetooth, в други клипове казахме за тях. И всичко останало са вече настройки, на които ще обърнем, разбира се, внимание в следващите клипове. Базовите неща, които ни интересуват са тези. Имайте в предвид, че това е до 5 метра подводен апарат с електрониката. Има защита против прах, против влизане на прах. Т.е. апаратът е защитен максимално много. Другите неща, които трябва да знаем е, че имаме пинпойнтер, както видяхте преди малко. Така правиме. Само да излезем от настройките. Ето ни Pinpoint опцията. Освен Pinpoint опция, също така имаме Notch филтър, имаме прак, който се регулира, имаме потискане шума, както казахме вече за вибрациите, имаме гаранцията е 3 години, батерията е доста по-голяма, 6700 мАч, имаме грунт баланс, ръчен, автоматичен и тракинг. Много добре. За хората, които малко повече разбират, те знаят, че това са изключителни неща, доста хубави, разбира се. И това са най-важните неща, които ни интересуват. Последвайте ни, ако имате въпроси, питайте ни в коментарите. Официални представители сме на Noctua и на всички останали световни брандове за това. Питайте ни преди да направите някакво решение. Винаги ще сме на среща и винаги ще помогнем. Пожелаваме успех, колеги, и само цветни сигнали.